Най-дългата улица в небесалото село на община Тунджа, Веселиново, от ден на ден придобива все по-обновен вид. Оформени са пешеходните части, облепени са с тротуарни плочки, оразмерена е, а до часове започва и полагането на новото асфалтово покритие. Улица Кокиче е 900 метра и е най-дългата улица на село Веселиново. Преди година по улицата бе подменена и водопроводната система. Около Веселиновската улица, носеща името на предвестниците на пролетта, пътните артерии също бяха напълно преасфалтирани преди месеци.